bout number 316 in men's youth middleweight category. Referee, Vasilin Dimitrov, Bulgaria. Judges, Latvia, Croatia, Spain, Moldova, Azerbaijan. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Russia, Джамбулат Бижамов. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Богдан Тълмачов. Уважаеми зрители на Beyond B Action TV, сега ще наблюдаваме поредната битка между Русия и Украина. Финал в категория до 75 кг. Джамбулат Бижамов от Русия се справи много добре със своите съперници до момента. Единствено, лек, така бих казал, сериозна съпротива и лек противовес имаше на полуфинала срещу Габриел Вилчич от Хърватия. Начало на тази среща, докато Богдан Тълмачов от Украина победи нашият национал Николай Зафиров с 4-1 сирийски гласа, така че ще видим още едно българско момче на почната столбичка малко по-късно. Сега да видим дали пък Богдан Тълмачов, подкрепен от сериозната агитка на своите сънародници в залата, ще донесе втора поредна титла за страната си, или Джамбулат Бижамов ще увеличи златната сметка на Русия. Предстои да разберем. Двамата сравнително еднакви по ръстови показатели. Внимателно започват. Със сигурност се познават добре. Размениха се сега по един удар. Виждате и двете агитки на Русия и Украина така си разменят гласовото надмощие. Поредна намеса сега по една забележка на рефер на ринга и към двамата. Навлизаме в последната минута на този първи рунд. Финал в категория до 75 кг, където отново, повтарям, имаше българско присъствие. Николай Зафиров даде всичко от себе си, но стигна до третото място, което също може да го считаме за успех. Отрано започнаха с братските прегръдки тук двамата. Сега една хубава размяна, 20 секунди преди края на този първи рунд. Руснакът е този, който задържа. Няма нищо против, обаче и неговия украински съперник, така че ще си починат още малко. Видяхте как избута стола си Богдан Тълмачов. Не иска да сяда да си почува, явно чувства така прилив
още насили. Виждаме сега най-интересните ситуации от този първи рунд. Еми, това, което виждаме най-често, са клинчовете. И така, едни плахи опити за атака, но колкото се опита да взема страха на съперника си. Втори рунд, раунд 2. Начало на втори рунд между двамата. Джамбулат Бижамов от Русия в червено срещу украинският боксер Богдан Толмачов. Сега отново забележки към двамата състезатели. Голяма битка се води и на трибуните. Това обаче особено не впечатлява двамата финалисти, които може поне малко от ентусиазъм, от подкрепата на своите сънародници да се активизират. Сега добре, тук се справи украинският боксер, добре влезе и излезе с предимство в тази размяна. Но това са епизодични моменти. Отново започнаха с подпиранията. Твърде рано още. Ним си иска и на двамата да се разделят. Доста дълго продължи това подпиране. Ето отново сега. Но пък и рефера, като им позволява. Навлизаме в последната минута на този втори рунд. Определено очакваме много, много повече от представители на руската и украинската школа, но няма и те са вече доста поизцедени след тази седмична превара. Подкрепят украинците Толмачов. Да видим дали това ще му дари сили да завърши по-добре втория рунд. Да, ето тук успя да вкара хубав ляв в главата на Бижамов. Още един добър ляв. Значи има ефект от подкрепата. Върна сега Джамбулат. Удар в целта. Това е всичко за този втори рунд. Твърде, твърде постна продукция. Отново няма да седне Толмачов. Виждате го на вашите екрани. Боксерът от Украйна. А тук една от редките, бих казал, така по-бързи размени. И естествено дежурното прегръщане тук между двамата, което зачести прекалено много във втората част. Със сигурност ще го видим и в третия рунд. Second out. Трети, последен рунд, раунд 3. Последни 3 минути да обидят съдиите двамата, кое е по с по-големи шансове и заслужава златния медал в тази категория до 75 кг. Където отново
Припомням, имахме български представител Николай Зафиров, който стигна до полуфиналите и загуби от украинеца, така че малко утеха за него би било, ако Богдан Толмачов стане европейски шампион. Забележка сега неофициална от рефера на ринга. Отново ще видим трудна тук съдийска дилема. Относно това, кой е по-достоен за титлата. Ето сега една хубава размяна, но много рядко се случват такива хубави комбинации. Той е епизодично и сега още веднъж рискуваха тук и двамата. Все още сме в средата на този трети рунд. Дали път няма малко да вдигнат? Не, ето виждате как хубаво са се подпрели двамата. Още една братска прегръдка. И това е в този финал. Се редуват кратка размяна с дълъг клинч. И в същата поредност. Няколко удари, отново захват. Интересно, че и по команда двамата веднага след разделението си нанасят няколко удара и отново си дават кратка почивка. Почивките въобще никак не са кратки, но сега вече тези последни 20 секунди може пък да се посъбурят малко от летаргията. Да, ето отново тук малко по-активен е Богдан Толмачов. Последни 10 секунди. Видим, ще има ли финална атака на някой от двамата. Края на този финал. Труден ще е избора. Да видим. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision from the red corner, the boxer representing Russia, Jambulat Bijamov. Ами чухте, с единодушно съдийско решение, Jambulat Bijamov, поредна титла за Русия. Да видим какво е съотношението в съдийските карти. 4 на 1 съдийски гласа, сравнително спорно, но единствено латвиецът е дал по-голямо предимство за Бижамов. Така че поредна титла в сметката на руския национален отбор. Докато наблюдавате последните игрови ситуации от този финал. Среща номер 317 при младежи в категория до 81 кг. Балът номер 317 in men's youth light heavyweight category. Рефер на срещата, рефери Едвардо Костен, Кроейша. Джаджес, Итали, Германи, Хангари, Поланд, Румения. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Russia, Илия Богатирев. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Georgia, Лука Мачатадзе. Така вече излизат и финалистите в следващия финал.
Осми програма в вечерната сесия в категория до 81 кг в червения тъгъл, поредния руснак Илия Богатирев. Срещу него грузинецът Лука Мачутадзе. Единственият представител на Грузия в този финален ден. Със сигурност ще даде всичко от себе си грузинецът, който обаче все още го очакваме да се появи в синия ъгъл, докато Илия Богатирев е готов за начало на чукме гонга и поради неявяване на грузинецът Лука Мачутадзе. Интересно, може би контузия е спряла грузинецът, тъй като да стигнеш до финала и да не се явиш на европейско първенство. Трябва да е много сериозна причината. Победител поради неявяване на противника, winner by walkover, the boxer from the red corner representing Russia, Илия Богатирев. Така че поредна шампионска титла за Русия в лицето на Илия Богатирев, категория до 81 кг. Среща номер 318 при младежи в категория до 91 кг. Балът номер 319 in men's youth heavyweight category. Рефер на срещата, рефери Дърмът Макдърмът, Айрланд. Джаджес, Молдова, Грис, Румения, България, Спейн. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing France, Wilfred Florentin. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Russia, Дмитрий Захарев. Така след бързия край на предишната среща, дойде ред и за предпоследната битка от това европейско първенство в категория до 91 кг. Виждате на вашите екрани поредният национална Русия Дмитрий Захарев в синия ъгъл. Срещу него в червения единственият представител на Франция при младежите. Спор за титла Уилфред Флорентан. Вече ще надяваме да даде всичко от себе си. Добре ще ги различават и в червено представителя на Франция Флорентан в синьо. Дмитрий Захарев, Флорентан. Много убедителен до момента. На полуфиналите нокаутира още в първия рут Максим Драч от Украина. Да видим дали пък няма да гони същата цел и сега, макар че е в финала, докато Дмитрий Захарев се справи с литовеца Арас Додена с 5-0 сирийски гласа. Тук явно няма да скучаем. Както беше в последния финал. Сериозна подкрепа получават и двамата. Чувате сега френските съборници на Флорентан, който излезе много атрактивно. И се впечатлява от това обаче Захарев и го контрира на два пъти. Русия!
Рефер на ринга е ирландеца Макдърмът. Прибрани са и двамата, доста компактно започват. Внимателно. Тук вече ударите са много тежки. 91 кг. И случайно един изпуснат, може да се окаже решаващ. Вече колко настойчиво продължава с тази комбинация и тук не е съгласен Дмитрий Захарев. Ще изслуша отборяването на Макдърмът. Така, доста добро начало за Флорентан. Трябва със сигурност пък ще амбицира руският боксер. Още една добра атака. Захапаха се два от друг. Тежки удари. Понасят. Продължава Флорентан. Вкарва и апъркати. Решила явно да откаже своя съперник още в първия рунд. Както направи на полуфинала. Тежки моменти за Дмитрий Захарев. Последна минута на тази първа част ще успее ли да издържи до края руснакът. Затруднена ситуация, отново ще изслуша отброяването на рефера, отново не е съгласен. Показва, че е добре. Възползва се отлично от ситуацията Флорентан. Продължава да засипва съперника си с удари. Сега е момента пък да контратакува. Цени 20 секунди на този първи рунд, след като два пъти изпадна в нокдаун, притиснат буквално до въжетата е Дмитрий Захарев, но е на път да изкара този тежък, много тежък за него първи рунд и да получи указания. Еми, близко бе отново до преждевременна победа Уилфред Флорентан. Виждате сега най-интересните моменти от този първи рунд. Наистина хубав финал до 91 кг. Втори рунд, раунд 2. Начало на втори рунд, да видим сега дали се е възстановил напълно руснака. Доста тежки удари отнесе от Уилфред Флорентан. Добре започва Захарев. Размяна между двамата. Добра серия отново на французина. Държи се руснака. Сега доста опасно замахна с тази балтия, но явно Флорентан може би няма да рискува и да тръгне по-смело напред. Има достатъчно предимство. Издава дала. Тук френската агитка спечели битката с тази на Русия. Едва ли е очаквал толкова тежък първи рунд боксерът от Русия. Опитва се да се върне в мача сега. По-внимателен стана Флорентан. Ето сега една бърза серия от негова страна. Тази опасно мина на перката край главата на Захарев.
Много тежки са тези леви на Уфред Форентан. И Франция е много близо до титла. Сега да видим дали ще се наложи медицинска намеса тук или... Много се намеси, да, точно така. Може би има и аркада вече. Дмитрий Захарев. Не е нещо сериозно, ще продължи. Влизаме в последната минута на този втори рунд в категория до 91 кг. Хубав матч правят Уфред Флорентан в червено и поредният руски финалист Дмитрий Захарев. Определено обаче след тези първи два рунда преимущество за Флорентан. Още една хубава серия. Или пак няма да изслуша отново отборяването руснака. Последни секунди на този втори рунд. Сега той успя да нанесе два удара. Не остава длъжен обаче и французинът веднага връща. Успя този апъркът да пробие защитата на французина. И с този клинч приключва втория рунд. По-свеж изглежда френският боксер. Уф, аркадата наистина не е много приятна. Наистина адмирации за Дмитрий Захарев. Не се отказва. Виждаме отново някои от по-интересните ситуации в този втори рунд. Първият определено беше по-зрелищен. Втория руснакът се опита да поиздравни играта. Но с оглед на тоталното преимущество на Флорентан в първия, още доста е необходимо на Дмитрий Захарев да обърне нещата в своя полза. Да видим сега този последен трети рунд. Трети и последен рунд. Ще бъде ли негове или френският му опонент? Ще продължи да доминира. Силно начало за Флорентан. Отново вкара няколко много точни удара. Разтърси, разклатен е Захарев. Усеща инстинктивно, когато трябва да тръгне в атака Флорентан. Хубав тайминг. Пробва перкати. Заглъхна нещо руската агитка. А сега е необходима тя да помогне на Дмитрий Захарев, който не се предава. Наистина адмирации за него. Бори се въпреки тежките моменти, които изживя в началото на двобоя. Дълго тук се почиваха двамата. Определено се измориха и то здраво. Последна минута и Уфред Флорентан е много близо до европейска титла. Ако Дмитрий Захарев не направи някой чудо с някой тежък удар да изненада съперника, който обаче се е залепил плътно за него. Ето виждате такива кратки серии. И отново са в близката дистанция. Плътно подпрени. Сега доста силен бе този апъркът. Размина се главата тук на Флорентин. Малко повече от 30 секунди. Да видим имат ли сили за някои от двамата за финален штурм. В
Нека да ги поздравим. Хубав финал правят. И Дмитрий Захарев. И Уилфрид в момента. Последни секунди. Много силно, хубаво ляво крушено, много късно тук за Дмитрий Захарев. Аплодисменти, оживи се залата, наистина. Браво и на двамата. Мисля, че това ще бъде първа титла за Франция. Добро представяне на Уилфрид Флорентан. Поздравление и разбира се с Дмитрий Захарев. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision from the red corner, the boxer. Очаквано и заслужено. Титла за Франция. Уилфрид Флорентан. Нарушава руската хегемония тук. Постара се Дмитрий Захарев. Виждаме сега 5 на 0, 29 на 27, на 28, 30 на 26 е дал нашия рефер. Преимущество. Хубав финал до 91 кг. Остава още един до края на това европейско първенство. Наистина, добро бъдеще очаква френския боксер. С много здрави габарити. Добре работи, видяхте тук на няколко среща пъти как засеча добре. Среща 319 при младежи в категория до плюс 91 кг. Bout number 319 in men's youth super heavyweight category. Рефери на срещата, рефери Артур Кургиниан, Израел. Judges, Italy, Bulgaria, Greece, Scotland, Lithuania. Червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Russia, Алексей Донов. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Germany, Топал Али Хутаев. Така, уважаеми зрители на Bioman B Action TV, дойде време и за последната среща от това европейско първенство, което наблюдавате цяла седмица в ефира на нашата телевизия. При най-тежките, един срещу друг спора за златото, над 91 кг защитават поредния боксер от Русия Алексей Дронов. Срещу него единственият германски финалист Турпал Али Хутаев. Така типично по-немски прозвуча. Алексей Дронов, много убедителен до тук. След две срещи, разбира се, с по 5 на 0. На полуфинала победи англичанина Уилям Холуи. Докато Турпал Али Хутаев също с 5 на 0 се справи с италянеца Винченцо Фиашчети. Сравнително еднакви на ръса. Реферът от Израел. Ще следи за стръкното изпълнение. Прави впечатление, че боксерите на тези страни, които имат по един финалист, така се раздават на максимум. Видяхме сега успеха и на преди малко на Флорентан от Франция. Единствено грузинеца не се появи, Лука Мачутадзе, но украинците също успяха да откраднат нещо от хегемонията на Русия. А българите с две титли на, повтарям, регионал Себахтин Сабрина, Ясен Радев. Начало на битката при най-тежките. В червено Алексей Дронов от Русия. Срещу него в синьо германеца Турпал Али Хутаев. Тук също можем да станем свидетели на кой много тежък удар, който сложи края на двобоя. Предпазливи са обаче и двамата в тази първа част. Русия!
Събуди се отново руската агитка, обаче добра подкрепа получава и Торпал Алихутаев. Да, уместна забележка тук. Добре засече тук руснакът своя опонент. Това на глава в крачка. Починаха си малко двамата. Сега представителя на Германия тук отвърна с два точни удара. За радост на своите сънародници. Че една здрава мъжка преградка тук. Въпреки че сме още в първия рунд. Поредна забележка от израелския рефер. Управлено не играят много чисто и двамата. Всеки се опитва да изкара другия. Виновен е за този клинч. Удар сега опасен в тила на съперника и двамата. Последни секунди на тази първа част. Ляв прав в целта на Дронов. Край на този първи рунд, което не се изясни ситуацията в общи линии. Нормално най-тежките да бъдат по-внимателни. Сега чуваме и рефрена на известната песен Катюша от руските привърженици на бокса в столичната зала София. Видяхме доста интересни финали и не очаквам до там толкова интересни, но повтарям, че за приза най-добър боксер индивидуалната награда може да бъде присъдена на някой от нашите момчета или Ясен Радев, или Ергенал Себахтин Сабри. Втори рунд, раунд 2. Докато са в началото на втория рунд, ще ви прочета и всички шампиони в днешната финална сесия на Еврошампионата до 56 кг. Нашия Николай Маринов загуби от руснака Всеволод Шумков, който обаче не убеди, че е по-добър от двамата. До 60 кг. Отново титла за Русия. Осман Магаманов до 64. Поредният руснак Иля Шакиров до 69. Украинецът Юрий Захариев до 75. Отново руснак Джамбулат Бижамов до 81 поради неявяване на грузинеца Лука Мачутадзе. Още един представител на Русия Илья Богатирев до 91 кг. Нарушистът тук като французнат Луфрид Флорентан. И сега, след броени минути, ще разберем кой е краля при най-тежките. Дали Алексей Дронов от Русия ще се прибави поредната перла в короната на сборния, или Турпал Алихутаев ще донесе първо европейско злато за Германия. Няма надмощие на никого от двамата до момента. Сега един хубав ляп на Дронов. Хитро-хитро играе тук руснака. Прегърнал е своя съперник и се уж да се измъкне от захвата, но спечелиха още 10 секунди тук. И нормално е да не искаме някакви супер обороти на тази тежка категория. Навлизаме в последната минута на този втори рунд.
Повече се подпират по въжето, отколкото да си разменят удари. Още една такава ситуация. Прекалено дълго ги оставя тук да си почуват израелския рефер. И този рунт нищо не изясни. Мисля, че малко повече старания вложи Алексей Дронов. Вкара и няколко точни удара. Докато Турпал Али Хутаев явно пази сили за третата решителна част. Сега отново ще си почина тук, облягайки се на въжета, докато чакат гонга. Да. Така, предстои последния рунд. Уважаеми любители на бокса, виждате, нямат гласи вече част от феновете в залата. Виждаме сега отново на забавен каданс. Някои от ситуациите, не бих казал интересни, но... повечето бяха ето тези. Прегръдки между двамата. Трети и последен рунд. Раунд 3. Ето, това са последните 3 минути на Европейското първенство и на истината в категорията при най-тежките. Дронов започва по-добре. Руснакът в червен спортен екип срещу представителя на Германия Турпал Али Хутаев. Ще трябва да бъде завързана по-здраво тук. Връзката на Турпал Али Хутаев. Много труден избор ще имат съдиите. Все пак се надявам да видим някой друг по-тежък удар тук. Ето сега направи го Алексей Дронов. Имат още достатъчно време на разположение да покажат кой е номер едно при най-тежките, при младежите в тази възраст на Стария континент. Голямо демня не пада. Макар и с малко по-активния руския боксер. Ето сега най-после така чаканата дълго, много слаба размяна. Плаха бих казал. Навлизаме вече в последната минута на тази среща. Категория над 91 кг. Алексей Дронов от Русия в червения гол срещу Турпал Али Хутаев за Германия в синьо. И двамата вече, бих казал, са извън предела. Мечтая да чуе този последен гонг, не само за тази среща, но и на Еврошампионата. Германия!
последни секунди. Ще има ли поне един удар за финал? Не бе от най-чистите, но сега тук лека разправия след команда. Стоп, мисля, че това бе всичко. И точно сега досъка самия край на двобоя. Трябваше малко по-рано да се стигне до тази ситуация, да видим по-интересни моменти. Но това бе всичко, уважаеми зрители на B1B Action TV. Прозвуча и последния гонг на това европейско първенство за младежи и девойки по бокс. Столичната зала София, организирана от родната централа, припомня още веднъж 370 състезатели от 37 държави взеха участие в шампионата на Стария континент. Сега предстои да научим и последния носител на златния медал при младежите в категория над 91 кг. Победител по тачки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the red corner, representing Russia, Алексей Дронов. Чухте с 5-0 единодушно съдийско решение. Алексей Дронов от Русия е убедил съдиите, че е по-достойният за краля на тежката категория. Ето виждате сега 30-27, 29-28. Така, уважаеми зрители на B1B Action TV, след едноседмично преки предаване от Столичната зала София, надявам се, че сте останали доволни. Още веднъж повтарям за България 2 златни, 2 сребърни и 4 бронзови медала. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.